Thank you. Царят бил толкова благодарен за спасяването на царството си, че повикал незнайния юнак и му предложил да се ожени за първородния му син. Объркан съм, Ваше Величество, сконфузил се юнакът. Всички сме объркани, моето момче, но с общи усилия трябва да излезем от това положение. Ти си герой, а на мен ми трябват силни хора, които да могат да защитават интересите ми. Но аз не съм гей, опита се да обясни юнакът. Аз съм юнак. Объркан си, моето момче. В днешно време не може да си юнак без да си гей. А какво ще си кажат хората? Продължава да нервничи юнак. Хич няма значение какво си говорят хората. Важното е вие, младите, да се обичате. Но ние не се обичаме. Разбира се, че не се обичате. Това е политически брак. В политическите бракове хората никога не се обичат. Важното е да имате наследници, за да наследят царството. Ма ние няма как да имаме наследници, шашнал се юнакът. За децата не се притеснявай. Ще си купите. За парите не се притеснявай. Така да е, нали, затова съм цар. Плюс това цената на децата постоянно пада, така че може да изчакате някоя разпродажба и да си купите цяла дозина. Стискаме ли си ръцете, а?